шнурхел, новите очила. Субарото. Там е лагерчето. Шатри, ватри. Тук се труда днеска. Направил съм едно гьолче. Басейна около, да речем, 2 на 3. Дълбочина почти метър. Адриан и жена му. Сега промива. Ще има комбали, кефтета. Ето към е мястото днеска. Тези дни си работя това място. Помчето, този път е на земята. Е така. Ще видим накрая какво ще излезе. Горе-долу 1, 2, 3, 4 метра на 2 метра. Надолу е 1,20 м. Приблизително. Това е, заработих за 3 дни. Грубо дължина може би 6-7 метра. Ширината 2 и малко. Дълбочината е 1,30-40 м, най-вероятно до подложка. Средата даваше добре, но вече към края, там към началото, спря да дава. И ми се струва, че е работено това място. Иначе даде що годе добро злато, но спря. Хубав прак се оформи и това е. Няма как иначе. Сега се опитам да направя едно видео. Сега преди вечеря малко да развием материала, така да е готов за утре. Оп. Пак катерим един БР тука. Път е бива, асфалт.